смъртта му се явява. Или при главата, или при краката на бъдета, стана лесно. Станал лекар и смъртта му се явява или при главата, или при краката на болния. Едното означава, че ще оздравее, другото, че ще умре. И той е станал много високо платен лекар, много прочут, докато не дошъл момента да лекува царска дъщеря. Е, смъртта била на мястото, което би трябвало царска дъщеря да умре, обаче той е хванал леглото, завъртял на 180 градуса и измамил смъртта. И след това естествено се ожени за царска дъщеря. Нещата завършва щастливо, като в приказка. Е, значи да видим какво ще стане, какво е бъдещето на един студент, каква е перспективата, трябва първо да видим миналото. Може да се върнем много по-назад, дълбоката древност, при 2400 години. Дядо Аристотел, за да може да набере мъдрост, той не е бил беден студент. Легендата казва, че баща му е бил богат като Крес. Това е било в древността. Един израз, който означава един много богат човек, защото Крес в неговото царство е имал сребърни рудници. Та, цялото богатство на баща си, Аристотел го изразходва да обиколи целия тогавашен цивилизован свят, да набере мъдрост от всякъде, да се срещне с най-великите за неговото време мислители, философи, мъдреци и цялата мъдрост на тогавашния свят да събере в някои дебели книги, между които една дебела книга физика и една друга дебела, още по-дебела метафизика. Физиката е философия на материалния свят, метафизиката е философията на нематериалното. И ефектът от това следване на Аристотел е, че следващите 2000 години той бил безспорен авторитет и твърде често хората се казват, щом Аристотел не го е казал, това не може да е вярно. Значи събрал мъдростта на целият тогавашен древен свят. По фолклора на много европейски народи. Това е бил студент, има приказки за студенти. Години. Е, Аристотел има свои студенти, например, Александър Македонски. Това е един прочут негов възпитаник, за което да завладееш тогавашния свят също изкуен интелект. Не е било сега да имаш храбри войници. Та, в миналото, наистина, един студент, за да може да се излучи, трябва да изразхода някакви средства. Има хора, които са продали нивите, градините, ливадите, за да може детето да отиде, да учи някъде в Европа, в някой велик университет и да израсне в иерархията на тогашното общество. Други думи, да се натовари с богат багаж от интелект, с който да може да бъде полезен за обществото и за собственото семейство евентуално. Е, винаги разбира се, било свързано с някакви жертви. Например, по времето на дядо Нютон всички завършили Итън са дали клетва за безбрачие. Нютон също дал клетва за безбрачие и с завършването на университета е получавал освен другата диплома за точни науки, получи диплома за свещеник. Тъй, че може да работи като свещеник. Интересно, че Нютон е написал повече трудове по богословие, отколкото математика и физика взети заедно, макар цялата световна математика е на две епохи. Преди Нютон и след Нютон, той изобретява диференциално интегрално смятане на нуждите на физиката. И самата физика, разбира се, дели на две епохи, преди Нютон и след Нютон. Е. Та, важно нещо е, много важно нещо е, човек да може да усвои максималната възможна информация, която го направи творческа личност или личност, която бъде значима от локален или от исторически мащаб. Как става трупането на знания? Ами, ако се върнем още по-назад, 1 милион години назад, когато не е имало българска школа, не е имало университети, значи епохата на дивачеството. Кога приключва дивачеството и започва човечеството? Ами тогава, когато на маймуняка му доста идеята да посади дравче. Значи за първи път да предвиди какво се случи в бъдещето, десетилетия напред и как това дравче, което посадва, после може да дава плод, от който неговото потомство да има какво да консумира. Животното живее само в настоящето и до някъде в миналото, което е закодирано в така наречената родова памет или инстинкт. Е, човекът се различава от живота по това, че вижда в бъдещето
и че умее да отлага удоволствието. Това са характерните неща за човек. Живота се стара да получи удоволствие на всяка цена, веднага и на момента. Стига само на някакви, няма някакви катастрофални обстоятелства. Живота се иска всичко веднага и на момента и живее най-вече в настоящето. Човекът, за да стане човек, първо е овладял Словото. Тъй както пише на първата страница на Библията, началото беше Словото. Наистина. За разлика от животите, които си подават някакви сигнали за тревога, да речеме, или за любовно действие, но съвсем ограничението бройка. Човекът овладява един език, в който има много понятия, много идеи и може да се предаде колосално количество информация, просто с много порядъци повече от това, което животите могат да се предадат. Владимир Дал в средата на 19 век пише речно на великоруски език, който съдържа повече от 250 000 думи. Сегашният, съвременен, език сигурно съдържа от порядък на 500 000. Това е все пак имперски език, който е освоил твърде много от лексиката на подчинените народи. Британската империя е още по-голяма. Английски език в пълния му състав е около 600 000 думи. Естествено, че никой англичанин или британец или там американец не знае тези 600 000 думи. И твърде малко са тия, които биха ги научили всичките, но това е една информация, която на първо време трябва да се овладее от едно малко дете. Човекът преди да стане студент, първо е малко дете и подготовката на студента, по-конкретно студента на бъдещето, започва от момента на зачеването. От семейното възпитание, едно дете, за да може да реализира максимални си физически и умствени съответно качества, трябва първо да бъде зачинат с много любов, с много голямо желание и да не бъде увреден още при да се роди. Родителите, които искат да имат успели деца, успешни в живота, успешни през 21 век, трябва първо да желаят тези деца. И едно голямо нещастие е да се родиш нежелано дете. Оттам започват нещастие на човека и лошия късмет. Първо човек трябва да се учи на добри родители. Добрият родител е този, който страстно желая детето, което ще зачева, и в момента на зачеването и майката и бащата страстно го желаят. Защото има медицински факти, които говорят, че зародишът чувства желан ли е още от момента, когато е в съвсем зачатъчно състояние. И нежеланите деца израстват като невротици и са пълни с всяки психически и психосоматични заболявания. Та човек, за да успее в живота, трябва да няма някакви жестоки заболявания. Някой ще кажете ми Стивън Хокинг. Той първо е успял, после е получил заболяването. Това е вторично явление, но все пак човек трябва да има един минимум условия да се реализира, за което ни понима някаква енергия, някаква енергетика, която трябва да работи достатъчно прилично, да може да усвои необходимите знания. Едно малко дете по рождение има мозъчни клетки, работещи мозъчни клетки, които са повече от който да било гений в цялата човешка история. Но тези клетки, за да оцелеят, би трябвало да се свържат с синапси, което е свързано с многократната употреба на мозъчни клетки във връзка една с друга. И затова, ако един човек не използва мозъка си, то остава на нивото на някакво там гръбнасто животно, обаче от по-нишите разреди. Колкото повече го използва, толкова повече го съвършенства. Това е въпрос и на дълголетие, на интелектуално и на физическо дълголетие. Защото някога Марк Твен, като са му извадили зъб, каза, започва да умира от единия край. Значи извадили му зъб, вече част от него вече го няма. Започва да умира. Но истинското умиране е, когато започва да умира мозъка. И онова дете, което не използва своя мозък, не създава синапси, връзки между мозъчните клетки, неговия мозък започва да умира от единия край. Значи още от рождението, още от първите дни, може мозъка на човек да започне да умира от единия край. И колкото повече се ползва този мозък, на първо време за трупане на понятия, за трупане на информация, за владяне на света, който е около нас. Значи осмислене на света, който е около нас.
нали, тези от порядъка, вече ви казах, на 500 000 идеи, думи, понятия, трябва да се овладяват от най-рано детство, още колко по-рано, толкова по-добре. Значи детето трябва да проговори, защото началото беше словото. Словото дава едно изключително предимство на живо същество човек, в сравнение с другите живи същества, защото може да се предава огромно количество информация от едно същество на друго същество и с много по-вече подробности, отколкото безсловесните животинки могат да се предадат като сигнали за тревога или за любовно действие, или за някакво друго явление, което се случва около тях. Та словото е велика придобивка, която възниква по всяка вероятност някъде около 1 000 000 години назад и дава огромно преимущество на видът на очовечените маймуници, казано на езикът на науката. Следващата стъпка, това е писмеността. Значи това е предаване на словото вече през поколения. Може да запишем нещо, да го скрием в едно гарненце и след 3000 години да го намерят и следващата седмица да го прочетат. Значи това е предаване на словото, вече преодоляване на времето, не само на пространството, на времето за преноса на информация. Значи това е втората информатична революция. И едно малко дете трябва да следва пътят на еволюцията. Значи тръгва първо със словото, трябва колкото може повече понятия, трябва много информация, много трябва да му се говори на детето. Не само да гледа картинки, защото много сегашни ученици питат, ама това няма ли го някъде на клипче, няма ли го някъде на картинка. От човешките канали за възприемане на информация, най-информативен, най-плътна информация може да се получи чрез зрителния, по зрителния канал. Там е от порядъка на 1 милион бита информация в секунда. 10 пъти по-малко е чрез осезанието, около 100 000. Още един порядък по-малко е чрез слуха, от порядъка на 10 000 бита информация в секунда. Още по-малко се да речем чрез обонянието и вкуса. Но тази информация, която се предава чрез говора, е кодирана информация, където само чрез една дума, например като думата пожар, дава толкова много информация, която трудно може да бъде изразена по други начини, с много повече единици. Много повече битова информация може да се предаде същата идея. Това е компресирана информация. С една дума са компресирани много неща, изпълнено с твърде много асоциации, твърде много история. Това е вече кодираната информация в компресиран вид. Значи, добрият студент трябва да бъде първо едно добро дете, попаднало на добри родители. Добрите родители са тези, които твърде много говорят с детето си. Не да му пусна някакво клипче там, да гледа само картинки, а лично с детето да се разговаря. За да може то след това, колкото може по-рано трябва да се научи да чете, да овладее уния 500 000 думи. По американския стандарт, завършиш high school, гимназиален курс, е необходимо да знаеш значението на 80 000 думи на литературния език в тази държава. Имаше едно предвидение на Илфи Петров за 20 стола, където една дама, целият език състои от 5-6 думи и дотам се изчерпва речника й. В Латинска Америка, в Амазония, има племена, които целият език се състои от 13 думи. Но степента на цивилизованост на един човек се бори поред това колко понятия усвоил, доколко разбира значението на думите. И аз като учител може да потвърдя това, че проблемът и на малките, на големите ученици е един и същи. Не разбирам условието на задачата. Един човек да разбере условието на задачата, да може после да я реши, защото цял живот трябва да решаваме някакви задачки, първо трябва да осъзнае това условие. Колкото по-издълбоко, толкова по-добре. Имали сме олимпиади, на които по-рано ксероксите бяха дефицитно явление и за част от учениците има ксерокопия от условия, за друга част няма ксерокопия и се налага да се приписват условието от дъската.
Тези, които се приписаха условието от дъската, значи там вече има и моториката, ръката, всичко взема участие, цялото тяло взема участие в преноса на информацията, се оказва, че по-добре се справят на олимпиадата, колкото тези, които имат готово условие пред себе си, само го гледат. А не са го приписвали на ръка, за да осъзнаят всяка думичка от това условие. Значи тази моторика на писането, на приписването, също допринася за осъзнаване на значението на всяка дума от това условие. И съответно, по-дълбоко се модулира проблема и по-близко сме, учиме по-близко до решаването на този проблем. Първо трябва да се осъзнае проблема. И това е смисъл на хуманитарната култура. Много често ученици и студенти казват, ама това кога в живота ще ми потрябва? Ами цял живот, винаги. Винаги ще ни трябва. Моята учителка по физика многократно беше ни повтаряла в гимназията, че човек се учи докато е жив. Тя почина наскоро на 96 годишна възраст и явно цял живот си учила, затова беше такава дълголетница. Колкото повече човек учи, колкото по-добро състояние си запазва мозъка, толкова по-късно ще умре. Медицински факт. Първи продължителност в света на живота в света са японците. Страната преживяла ядрена бомбардировка. Страната преживяла ядрена бомбардировка, живеят най-дълго. Тези, които най-много работят с интелекта си, с мозъка си. Японците са първи в света продължителност на живота. Значи оказва, че от много напълнение на мозъка не се умира преждевременно, не се разболява човек, а живее по-дълго. Това е въпрос на живот и смърт. Да научим детето да учи. И целта на училището не е точно да научи детето на нещо, което конкретно ще му трябва, макар че и такива неща трябва да се учат, да бъде човек адаптиран за бъдещия живот. Целта е да научи детето да учи. Защото много от тези професии, които ще работят нашите деца, все още не съществуват. В момента още ги няма. Те се появят в бъдеще. И не всичко може да се предвиди. Какво точно се появи, какво точно ще бъде необходимо на това дете. Значи детето трябва да овладее поне по американски стандарт са 80 000 думи. И за получи диплома от high school, гимназиален курс, трябва да издържиш тест, на който компютъра всяка година разбърква думите, често употребяване, порядко, най-рядко употребяване думи и ако успееш да разтълкува значението на тези думи, това означава, че с много голяма степен на вероятност ти владееш около 80 000 думи от целият английски език, който е около 600 000 думи. Настоя от порядък с един порядък повече са всичките думи на пълният речник на английският език. Български език не е по-беден. Аз на стари години съм млад татко, имам една дъщеричка, която беше в втори-трети клас, когато ви показах един том от тълковният речник на български език, само на буквата Р, който е толкова дебел, нали, и има в него няколко хиляди. Значи, него има от порядъка на не по-малко от 15 хиляди думи. Само на буквата Р български език. Значи, нашия език е един от много богатите езици. И затова нашите деца трябва от най-рано детство да овладеят езиковото богатство. Това е езиково богатство. И да не се налага някои стари книги, литература, класическа литература, да се превеждат на ученика. Той трябва да овладее и тия думи, които са редки, диалектни, устарели и така нататък, да не говорим за чужди езици, които също е едно допълнително богатство. Вярно, че сега работи по изкуствен интелект. Вече има преводачи. Има машини преводачи, които, ако не става дума за някаква много специална двусмислица или нещо много изтънчено, в прав текст в реално време превеждат един език на друг език. Аз съм виждал такава картина, как се превежда от иврит на български, от български на иврит, с един телефон, който има едно приложение и това се прави в реално време. Пак ставаше дума за безработните. Тези милиарди безработни, които се очертават не само на физическия труд, но и на умствения труд. Хубаво. Хуманитарната култура е нещо необходимо. И не случайно един наш възпитаник, който печели златен медал на Международна олимпиада в Осло по физика.
Отиде да учи в Америка, в MIT. Един от най-големите университети в Бостън. И казва така, че математика и физика бяха много лесни. Там става абсолютен първенец, това е половин Савя Савов, който става абсолютен първенец на американска студентска олимпиада по физика. Освен, че има златен медал от международната олимпиада по физика, като ученик още. И казва, че най-трудно му било, че на края на следването имал 8 хуманитарни изпита. Значи, американската доказа стигна до извода, че един човек, който ще стане професор, не може да бъде неграмотен литературно и да не може да напише един приличен доклад или една прилична лекция. Значи, този човек трябва да има достатъчно голяма обща култура. Да не говорим за това, че една личност, която е тясно специализирана, тя е по-ограничена в своите възможности. От философска гледна точка, системата е толкова по-съвършена, колкото по-многосвързана. Значи един човек, който има енциклопедични знания и големите открития се правят на границите между науките. Биофизика, биохимия, първите откривателите на тая ДНК молекулата спиралната са физици по образование, Уотсън и Крик. Великите, големите открития наистина се правят на граница на науките и затова е хубаво човек да има по-широк кръгозор, за да може да направи някакво велико постижение в живота си. Кажете, ма не може да се прави общество само от велики хора. Тук не става дума само за великите хора. В нашето ежедневно съществуване, на всяко ниво на битието, трябва да има някакви добри стопани и добри специалисти в тяхната си област. И е хубаво всеки човек да реализира тавана на възможностите си, за да може да имаме едно богато общество. В противен случай, ако всеки се опита да работи в това, което не му е работа и където не може да реализира таван на възможностите си, се получава натрупване на дефекти и когато в един организъм се натрупа твърде много дефектни клетки, това се нарича тумор. И естествено, че организмът загива. Значи, ако искаме здраво общество, с здрава икономика, здрави хора и високи доходи и оцеляващо, не оцеляващо, а преуспяващо общество, трябва да бъде изградено от хора, които се реализират таван на своите възможности. Значи първият таван, това е достатъчно голям понятиен резерв. Значи, да има един огромен резерв от понятия, за да може да разбира условията на задачите и да намира верните им решения. Това е речниковия запас. Значи децето трябва много да чете. Първо, докато не може да се е научил да чете, още да му четат, нали, приказки, истории и всяка информация от какво ли не е естество, с характерно разбира се за тяхната възрастова група. А след като се научи само да чете, трябва до някакъв възраст, около 9 клас, да е прочел поне 1000 книги по 600 страници едната. За натрупване той е минимален речников фонд, който е необходим, за да може да стане една широко скроена личност, която може да решава проблеми. Това е първият етап. Също както повтаря се самата цивилизация. Значи, първата революция е говорът, който преди около 1 милион години се появява. Нали, при човекоподобните. Втората революция е писменото слово. Значи, иероглифите. За всяко понятие си има отделна картинка, която е стилизирано изображение на въпросното понятие. Да, ама не може да работим с половин милион картинки. И едно от най-великите открития в човешката история е това, което правят финикийците. Те изобретяват 30-тина знака, помощта на които може да бъде написано абсолютно всяко понятие, да бъде изписано всяка, значи те изобразяват звуците на думата, която произнася понятието, а не картинка на самото понятие. И по този начин с един малък брой знаци може да се напише абсолютно всяко понятие, всяка дума. Това е велико откритие. Финикийците го правят, те правят първата азбука. Вярно е, че тяхната азбука е само от съгласни. Гласните помежду трябва човек сам да си ги измисли. Предполага, че грамотните хора, както се решава една кръстословица, както се решава един пъзъл, могат сами да намерят гласните между съгласните и да ги озвучат. Втората е гръцката азбука, обаче. Първи гърци са били демократи хора,
те се погрижили не само философите да могат да четат, а всяко гръцко дете да може да чете, и затова са направили и гласни и съгласни букви. И това е в основата на гръцката цивилизация, която завладява целият средиземноморски свят. Това, че демократизира знанието. Просто стават повече хората, които се занимават с познания, с точни науки, история, география, математика, и това им дава технологично предимство, понеже имат повече работници на полето на умствения труд. Така. По-нататък вече се появяват и други азбуки, но това е една технологична революция, това е информатична революция всъщност. Следващата велика информатична революция я прави Гутенберг с печатната машина. Значи, той успява да механизира процесът на писане на книги, които тогава са пишали на ръка. И може един и същи текст да се напечатва в много хиляди екземпляри и сравнително бедни хора да могат да си купят книгата и да я прочитат, или поне да вземат от библиотека и да я прочитат. Това е следващия етап на демократизация на знанието, което дава огромно преимущество на европейския континент. Значи, понеже книгопечатане изобщено в Европа, Европа завладява целия свят. Именно благодарение на това, че тук е създадено книгопечатането. И това е великият цивилизационен принос на Гутенберг, изобретяването на книгопечатане. Значи, един набор от 30 на букви можем да напишем абсолютно всичко. Така, значи, това е следващата информатична революция. Връщаме се на бедния студент и богатия студент. Един велик визионер, Жак Атали. Този е френски банкер от еврейски произход, много интелигентен мъж, който много хора го цитират, създателят на еврото. Той в края на 20 век заявява, че през 21 век най-ценният и най-скъпият продукт ще бъде доброто образование. Дай сега става дума точно за студенти на бъдещето. Що е това добро образование? Има ли лошо образование? Ами има. Има лошо образование, има и добро образование. Ако ние изобщо се учим от някого, защото все търсим някакви чужди модели да копираме, има смисъл да се учим от тези, които са били на нашето положение, са преуспели. Така нещо и икономически тигри от далечния изток. А не да копираме насляпо, примерно, образователна система на най-голямата икономическа сила в света, която най-голяма икономическа сила, защото ме печатне за пари, а не защото най-голямата индустрия при тях. И в момента това, което се случва, е точно икономическа война между най-голямата печатница на пари, най-голямата фабрика на света. Та, когато става дума за цивилизация, Жак Атали го е казал. Най-скъпия и най-ценния продукт. Има една държава, която след войната, след гражданската война, е била по-разрушена от Япония след ядрената бомбардировка. Това е Южна Корея. Южна Корея е имала по-големи разрушения, отколкото са разрушенията на Япония след Втората световна война. След гражданската война в Корея. Един просветен диктатор, Пак Джон Хи, се сеща, генерал, военен, се сеща да финансира, додали повече пари за образование, колко за въоръжение. Значи, това е просветеният диктатор. Повече за образование, колко за въоръжение. И да изпрати за държавна сметка корейски студенти в най-елитните университети в света да учат. Значи, осъзнава, че сме в епоха на научно-техническа революция, в която без това няма как да стане. 1957 година България и Южна Корея са били абсолютно с еднакви икономически показатели. 1957 година България имала точно показатели на Южна Корея. Всеки може да се съобрази къде е сега Южна Корея, къде сме ние. И как стават нещата? Корейците изпращат в цял свят студенти, които се връщат после в Корея, работят много по-ефтино от европейски или от американски инженер, специалист, технически и така нататък, математик. И тогава големи световни корпорации сами изпращат там своите индустрии, защото имат подготвени специалисти, които работят по-ефтино, отколкото европейските и американските.
Но там започва икономическото чудо на Южна Корея, която и до момента е една световна икономическа сила. И това е държава, с която сме били наравно. А това показва, че може, нещата са възможни, не са невъзможни, имаме шанс. Имаме шанс да го направим, но трябва да залага на интелекта. Интересното е, че в момента в Южна Корея 80% от ученици, завършващи средно образование, са завършващи университетско образование. 80%. И при тях нямаме те дипломи. При тях всичко е истинско. Значи тези хора работят много високо качествено, по-качествено от много европейци, от много американци. Но нещата започват от студентите. Изпращат студенти в целия цивилизован свят да събират знания, както Аристотел е обиколил целия тогавашен познат свят и е събрал знанията на всички познати по негово време философи, мъдреци. Така и мъдрият просветен диктатор Пак Джон Хи, на който по-късно му организираха атентат, убиха го. Че е бил злодей, не е диктатор. Е, но той направи от Южна Корея една световна икономическа сила. И аз бях много впечатлен как в края на социализма, в перестроечните години, изведнъж ние изненадано научиме, че една много малка страна в сравнение с Съветския съюз, наш Съветския съюз беше държава-континент, световна сила. Че Южна Корея произвежда повече автомобили от Великия Съветския съюз. Ние тогава бяхме потресени от това факт. Да не говорим за качество на тия автомобили. Но се започва от студентите. Значи изпратиха студенти да учат там, където трябва. Те се върнаха и направиха собствени университети, разбира се. Да. Така се става икономически тигър. Е. Япония. Страна преживяла ядрена бомбардировка. Победена. Съсипана. Обаче, трудолюбивия японец, първо, има училище, в което от първият клас до последния гимназиален клас имат 7 часа седмично изобразително изкуство. Една от най-технологичните страни в света. Значи хуманитарната култура предхожда техническата култура. И това не им пречи да бъде световна икономическа свръхсила и технологична свръхсила. Но при тях няма уравниловка. Средното образование има повече от 650 степени училища. Значи няма просто някакъв там, някакво средно образование на някакво средно ниво. Всеки ученик се реализира таван на възможностите. Всеки учи от това, което показва за него, е цял живот конкуренция. Непрекъснато конкуренция. Първо, за елитна детска ясла, елитна детска градина, елитно начално училище, прогимназия, гимназия, елитен университет. Непрекъсната перманентна конкуренция. И това е силата на преуспелите общества. Свободната конкуренция. Е. И знаем сега Япония какво представлява. Тази цена, по която е преживяла на бомбардировка, имаше един момент, когато от първите 10 най-богати банки след 8 бяха японски. Но това става с много труд и то интелектуален труд. Не само физически, интелектуален труд. В Африка има държави, които на държавен си герб имат две кръстосани мутики. Е, това не е лошо. Това все пак по-добре от две кръстосани копия, да речем. Но, ние имаме сърп и чук, който не се много различава от тези кръстосани мутики. Но, живеем в епоха вече може би на седма научно-техническа революция, при която перспективата на кого ще бъде? На кого е перспективата? И как да се постигне тази перспектива? Ами преди повече от 100 години, 1897 година на Световното движение в Чикаго, Свети Никола Тесла и Свети Джордж Уестингхаус
Показват електрически локомотив. Край на 19 век. Никола Тесла пресича океана. С един празен куфар, откраднен му багажа, с няколко нерешими интеграла. Този човек обаче, който е раснал на семейство на свещеник, има идеята, че иска да стане велик благодетел на човечеството, да освободи хората от тежкия физически труд. И той изобретява асинхронен електродвигател. Всички фабрики в света в момента работят на такива на асинхронни електродвигатели и променя токовата електроразпределителна мрежа. Та, първо разбира се, минал през университета, бил е студент, който е мислещ човек, дълбоко мислещ, а не само да се взема изпити, така колкото да мине в по-горен курс, и е продължавал да мисли по нерешимите проблеми. На това, че Бугаев си имал някои нерешими интеграла. Значи той има надежда някой да ги реши. Това е студентът на бъдещето, който не се спира пред това, че смятат, че тези интеграли ги мисля за нерешими. Другите ги мисля за нерешими, обаче той си ги носи за всеки случай. Може ли да открие решение? И наистина той открива решение на неща, които не са били решени до тогава. Е, значи благодарение на усилията на такива светли умове, като свети Хенри Форд, братята Уилбър и Орвел Райт, свети Отто и свети Дизел, свети Никола Тесла, хората са освободени от тежкия физически труд. И, разбира се, има и страничен ефект. Милиарди хора на физическия труд остават излишни. Сега се работи по изкуствен интелект. Това означава, че голяма част от хората на умствения труд ще останат извън борда. Е, какво да прави един студент, за да не бъде извън борда, за да бъде на нивото на най-добрите? Кои са най-добрите и как успяват? Значи има тестове за интелигентност, които ги правят в цял свят, от много години вече се прави статистика. В момента се оказва, че най-интелигентните деца в света, те се справят изненадващо, без предварително предупреждение, в произволно там генератор на случайни неща избира в кое училище да отидат и кога да отидат. И се оказва, че най-добрите, най-интелигентните деца в света по отношение на коефициента на интелигентност са китайците от Хонг-Конг. Китайците от Хонг-Конг. Така. Е. От много години вече се правят международни олимпиади по математика, физика, химия и биология. Последната международна олимпиада беше в Израел. Присъствена. Последната присъствена беше в Израел. От тогава имаме някакви онлайн олимпиади, където обаче не е сигурно. Класацията не може да бъде надежна, защото когато един човек се намира на хиляди километри от нас, въобще не е ясно какъв бръмбър има вход и кой може би могъл да му подсказва. На присъствените олимпиади от последните десетилетия на първите места са в повечето случаи китайците. Откъде е успехът на китайците? И от тук, какво значи успешен студент? Бях на гост на първи златен медалист 5 години във Флорида и там се оказа, че една тяхна колежка от Флорида Атлантик университета, китайка, разказва как като студентка в Пекинския университет трябва да иска да учи на курса, за който да си хване любовник. Студентка трябва да иска разрешение от курса, за който да си хване любовник. Ние разрешили и не си хванала любовник, защото не разрешават. Това са китайците, злодеи, нали? Не разрешават на студентки да си имат любовник. А тук може да се направим изводи за нашите студенти. Та. В най-сериозните университети в Америка има алкохолна и наркополиция. Е, и ако някой бъде хванат в такова нарушение, има огромни неприятности, може да бъде дори изхвърлен от университета. И не само в Америка, в Европа. Та, някои наши възпитаници, по линията на фондация Миньо Балкански, отидоха да учат в Париж,
Еколо Нормал Супериор, едно от най-елитните заведения в света, оттам се излезе всички там, премиери, президент на Франция и така нататък, най-елита на Франция излезе оттам. Един наш възпитаник разказваше как в тяхното общежитие, което е на центъра на Париж, живеят на монашки начала, всеки студент има отделна стаичка, много е маничка, обаче си самостоятелна стаичка. На един от студентите намерили капачка от бира и го изхвърлили от университета да намери на капачка от бира в стаята му. От тук също може да направим някои изводи за нашите студенти. Какво представляват, какво се занимават, как работят, какъв стил и начин на живот водят. Значи там, където и за елитът на Франция, за една капачка от бира изхвърлят от университета. Така, сега ще кажа, да, ама Китай, тази студентка е била студентка в комунистически Китай. Станимир Рачев, нашия отпитан, на който жена му също е учила, не в Пекинския, в някакъв друг китайски университет, също нещо каза. Че жена му искала да реши да се хвани любовник и ни разрешили точка. Божаден Китай. Тайпе. Бяхме в Тайпе на Международна олимпиада по физика. Първо, това е един от най-големите икономическите игри в света. В момента по случай чипове за автомобили, които са кризисни за целия свят, има недостиг, се оказва, че от тях 90 на 100 и повече 95 на 100 се произведат в Южна Корея и в Тайван. Това са местата, които се произведат за по случай чипове, без които не може да се направи един съвременен автомобил. В Тайпе един наш българин, който беше професор в тамошния университет, каза, че първо, държавата отделя толкова много през образование и наука, че университет не може да измисля какво да купят с тия пари. В университета вече не могат да измисля какво да купят с парите, които държавата им дава. 19% от брутния вътрешен продукт на един икономически тигър, това е Тайван, отива за образование и наука. Каква е идея? Ами да бъдат нагребена на вълната. И ефектът от това нещо е, че в Америка по-голямата част от оборудването на университетите е тайванско производство, защото е качествено почти колкото японското и ефтино почти колкото китайското. Значи тези хора умеят да работят много високо качествени неща и на достатъчно ниска цена да бъде конкурентоспособно. Но при тях за 3 закъснения на лекции изключват университета. Закъснението, също дума не може да става. За 3 закъснения за лекция се изключват университета. Още по-интересно, имаше една рускиня, която преподава руска филология в Тайпе в университета. И тя и книга написа по въпроса. Тя разказваше как на въпроса. Какво четат китайците? Божаден Китай. Там, къде се избягали китайската интелигенция, китайската буржуазия след революцията, на остров Формоза, където има 2% японци, останалото са китайци от китайската интелигенция, буржуазия. Отговорът беше, като отидете на книжарница, първото нещо, което се купува най-много, това е поезия. Хуманитарна култура. Значи, на един от най-големите икономически тигри в света, най-много населението чете най-много хуманитарна култура, значи чете поезия. Трупаха на коментарна култура, че ще е поезия. След това, жената разказва как нейни познати студенти, на които тя е преподавала. Любени птички, обаче, държа се за ръчичка, но до там никаква любовна програма. Значи, първо трябва да завърши университет, което изисква много умствена енергия. А любовната програма изисква много духовна енергия, която всичко източва. Защото това е един много могъщ инстинкт и всичко отива в него. Имаше един руски писател, фантаст от комунистическо време, който беше написал разказ за млад изобретател, който създава много интелигентен робот. И робота разсъздава, каза, не може да ме е създал този. Защо? Ами това не може да е интелигентно същество, при условие, че 60-70 на 100 от мозъка му взето някаква иручка. Това не може да е интелигентно същество. Така разсъздават технократите, нали така? Тоест робота като технократ, от най-чист вид, създава така, че това не може да е интелигентно същество, защото има твърде много емоции в него. Китай са взели мерки да отлагат удоволствието. Значи, те умеят да отлагат удоволствието. Първо, трябва да завършат университет. Второ, да направят PhD. Трябва да направят постдок, ще се намерят хубава работа. 10 години и половина двамата стоят девствени за първата брачна нощ. В
Това са китайските студенти. От буржуазен Китай, не от комунистически. От комунистически може би са още по-крайни. Значи, това е пътят към успеха, към свръх успеха. На тази международна олимпиада по физика в Израел на първо място бяха китайците с 5 златни медали, включително абсолютен принес китаец. На второто място корейци, Южна Корея, 5 златни медали, място абсолютен първи. Значи това си ти от далечния изток. Първата десятка, единствените, които защитават честта на бялата раса на европейците, са руснаците с трето място индивидуално и трето място отборно. Те все още напъват, нали, да мислят със собственици мозъци. Останалото разчита Китай да мисля вместо цели останал свят. Ами, крайният резултат ще бъде, че Китай ще завладее света във всяко едно отношение. Икономически и политически всяко отношение. И затова сега се превзимат панически мерки да се спре възхода на Китай. Но, първата мерка трябва да бъде да се научим да правим някакви жертви. Значи един студент, както онзи бедният студент, който вървял през блатото и принасял там баба смърт на гърба си, един студент първо трябва да се научи на малко мизерия. Да издържа на мизерия, да издържа на решения, включително на любовни решения. И това е студентът на бъдещето. Защото свръхпостижение с малко усилие не се прави. За съжаление, в това отношение твърде много лъжа се е натрупала в нашето медийно пространство. Моята дъщеричка, като беше малка, гледа някакво филмче, детско филмче, в което някой къп казва, че е научил квантова механика. Кога е научи с нощи? Ами квантова механика се учи цял живот. Айнщайн до смъртта си е казал, че той не вярва, че Господ си играе на зарове. И каза, че има нещо, което още не знае и че квантовата механика не е това, което изглежда. Значи Айнщайн не е могъл да я разбере до края на живота си, а някакво клапе, заспало се, нали, вечерта заспало, нали, с нощ научило квантова механика и студента вече я знае. Няма безплатни банички, няма лесни успехи. В американски университет има една поговорка, че човек, за да успее в живота да направи нещо голямо, трябва да сходи за него 20 000 часа. Той му каза Петко Динев от Флорида Атлантик университета, който в момента работи за НАСА и прави най-съвършените телевизионни камери в света, на всички космически кораби, частни държавни, има 16 до 18 негови телевизионни камери и продава най-платежоспособните в целия свят. Та, казва, че в университетски среди се говори, че човек трябва да изходи 20 000 часа да научи нещо както трябва и да бъде някакъв авторитет в тази област. Да стане специалист в нещо си. И това важи не само за професорите, това важи и за човек, който работи някакъв много примитивен вид труд, нали, за един шивач, един готвач и така нататък, значи те, за да се изучат занаята, един художник. Аз имах на време един квартирант, който учи в художествена гимназия, и той те правих по 200 скици на ден. Станеш добър художник и там трябва много работа. Не става така само с талант. Пикасо, на който първ поглед изглежда безобразни нещата, първо се научи до съвършенство да рисува, съвсем изобразително, по най-класическия начин, чак след това е можел с една линия само да загадне нещо и да се получи нещо на супер световно ниво. С един штрих, с един замах, с няколко глаголати фигури да получи по-голяма сугестия, по-силно въздействие, отколкото ако направи някакво подробно изображение на картинката. Това са неща, които искат много-много труд и много правене на синапси. Значи връзка между мозъчните клетки. Синапси са много важно нещо. Това съм го казвал на моите ученици, че са правени опити с плъкове. Бластата биолози са правили опити с плъкове, където единият плък го пускат по един лабиринт, стига до едно техническо устройство, където трябва да натисне червено копче, зелено копче, звуков сигнал, да получи храна. После му сменят програмата, сменят лабиринта, пак се научава урока и успява да стигне до храната. Обучава се. На друга животинка от същия вид, експериментално животинче, му дават на готово храната, без никакво усилие се получава на готово. Обездвижен, само получава храна и отделя екскременчета.
Минава е повече от година и умътвяват плъховете, редят мозъка на Филихи и го гледат под микроскоп. И се оказва, че онзи, който е трябвало да се размърда мозъка да стигне до храната, всеки път да решава различна задача, да мине по различен лабиринт, има стотици пъти повече синапси, връзка между мозъчни клетки, доколкото при другия плъх. На другия плъх мозъкът му става някаква съединителна тъкан. Значи, ако човек иска да живее дълго, защото първо умира нервната система, като умре нервната система, останалото вече е, нали, нещо за жив труп. Става само за разфасованите органи. С изключение на мозъка, разбира се. Значи, от една страна, трябва, той мозък не прекъсва, да бъде забърним подъжвен по-дълго, като японците. След това, този мозък е необходим, за да може да не бъдем излишни хора, значи да станем специалисти в нещо, което никой друг не може да го прави, което го няма в интернет. Как гледа студентът на бъдещето? Той може да решава задачи, които не могат да бъдат намерени в интернет. Защото твърде много хора сега, които аз съм виждал такива учителки, които дава на ученици задача по физика и те ще ли да решат нещо, защото били добри по информатика. И какво означава да решат задача? Означава да намерят някакъв отговор в интернет. Това не е никакво решение. Значи истинският мислещият човек сам си решава задача, не я търси в интернет. И решава задача, които в интернет ги няма решение. Не всяко нещо може да се намери в интернет. Човек цял живот се среща с нестандартни ситуации, които трябва да може сам да се справи. И по това се познава истинския специалист, се различава от мените специалистите. Каква ще бъде съдбата на ментецата? Базов доход. Много се говори за това нещо, че твърде много излишни хора. Излишни хора на физическия труд, излишни хора на умствения труд. Какво ще ги правят? Ще им раздават някакъв минимален там базов доход, с който да може да отидат до Кауфланда, да се напазаруват, нали? И да си купят дрехи втора употреба, да се облекат и да си купят евтин алкохол. Или дрога евентуално. Като огромна част от човечеството ще бъде една маса, от която трябва да се родят, и тук там се радват по теорията на, там, на случайни числа, се радват тези хора, които истинно ще вършат истинската работа. Така, преди години имаше един американски професор по педагогика, който беше казал, че целта на американското училище изобщо не е да научи ученика на нещо. Целта е да намери онези 2%, които реално ще вършат работата. А остане да ги прибере от улицата, да ги социализира, да не хулиганстват. По мое наблюдение това няма да са 2%. Това ще бъдат не може 2 промила, може би 2 на милион ще бъдат, които наистина ще вършат истинската работа. А останалите ще бъдат пълнежа на обществото, обаче което хич не е приятно за преживяване, защото ако един човек нищо не зависи, значи с него и без него, света е все същия. То каква е гаранцията, че той вечно ще получава тия блага, които ще му даде базовия доход? Какъв ще бъде базовия доход? Кой ще бъде? Кой ще решава колко да бъде този базов доход? Та не е хубаво да си човек без значение. И затова моето старание е било цял живот да подготвим хора, които са значими хора, значи не, които могат да мислят, които могат да правят нови технологии, които могат да решават проблеми, които ги няма написани никъде. Да реша задача, която е като нерешимите интеграли на Никола Тесла. Носи ги човека в куфара за всеки случай и където седне стане мисли. Но, справка, Никола Тесла е починал беден и девствен. И от най-големите изобретатели на всички времена. Не е го било достатъчно това, че е станал велик добродетел на човечеството, нали, и велик благодетел, освободил е милиарди хора от тежки физически труд и бил щастлив. Значи Никола Тесла е починал без да е направил никаква любовна програма при живота си. Подобна е картина с много други гении. Леонардо да Винчи умира девствен. Ако сте ходили с Истинската капела,
Там е изографисана една знаменита картина на Микеланджело на тавана на фрески, по фрески там в гробницата на Юлия II, как Господ вдъхва душа на Адам. На същия той Микеланджело и той е починал десен и в абсолютно монашески условия. Той е живял като монах. Вие споменах това, че по времето на Нютон, Нютон е завършил Итан, всички завършили Итан са давали клетва за безбрачие. Е, на него много се искала дъщерята на аптекаря, аптекаря му бил приятел, обаче човек е дал клетва за безбрачие. А не искам да кажа, че това е студентът на бъдещето, който никой няма да се жени. Край на края, интелигентни хора също трябва да оставят потомство, което обаче не гарантира, че тяхното потомство ще бъде най-интелигентното. Има една народна поговорка. От поп кюб и от кюб поп. Попът е нещо интелигентно, което много чете, много е чел, много знае. А кюпът е, това е гърне, нещо кухо. Ами, самият Айнщайн има син идиот, който е умрял в лудница. Значи, не винаги интелигентните, им се радват точно най-интелигентни, но все пак това е някакъв шанс. Някакъв шанс на играта на гениите или ако има някакъв диригент там вселенски, който раздава, който раздава талантите. И много е вероятно, че и да не е с генератор на случайни числа. Например, моите наблюдения върху учениците показват, че най-големите таланти не се раждат в семейството на някакви големи академици, професори и така нататък от някои гении. Не се раждат в семейството на съвсем такива хорица с по-посредствени постижения, обаче с здрав семейен морал, които успяват да научат децата на труд. Значи, може да не са много образовани родителите, обаче дали са на някакво там световно ниво, дори да не са на национално ниво, обаче да умеят да учат детето на труд. Студента на бъдещето трябва да има късмета, да има родители, които може да не са много образовани, обаче да имат уважение към образованието, значи да имат пиетет към образованието и да са готови да направят жертви, за да може детето им да завърши подходящия университет, което не е толкова проста работа. Семейството се лишава, да речем, от работна ръка, лишава се от някои бързи приходи и да мисли за по-далечната перспектива. Това са интелигентните родители и интелигентните ръководители, както диктатора Пак Джон Хи, който в една много бедна страна, с чудовищни разрушения, където 60-70% от населението изобщо няма покрит над главата си, след чудовищни бомбардировки, които са били по-тежки разрушения, колкото при хирошимското нападение, крайна сметка успяха да направят на световна икономическа свръхсила. Значи, започва се с подходящи родители, които имат уважение към трудът на студента и трудът на неговите преподаватели, подходящи възпитатели да научат детето да отлага удоволствието. Като тези китайци, нали, които 10 години и половина са отлагали за първата брачна нощ удоволствието, за да може първо цялата им енергия да отива в учене. Удоволствие от всяко естество. Павлина Савева Савов, който споменах вече как, след като спечели злата медала на Международна олимпиада в Осло, в Норвегия, отиде в Америка, научи в MIT, стана абсолютен първенец на Американска студентска олимпиада. И наградата на абсолютния първенец е да си избере къде да прави PhD и кой да му бъде научния ръководител. Той си бра да прави PhD в Калте, който тогава беше номер едно света за физици, и си бра да си научен ръководител Стивън Хокинг. Значи той работи с Стивън Хокинг в областта на гравитацията. Така. Значи да попаде на подходящите преподаватели, подходящите учители, подходящите родители и в крайна сметка никой не може да му налее сам нещо в главата. Това се е казано още от Сократ или от Платон е казано това, че главата на ученика не е копа, която аз напълни, а факел, който аз запали. Значи трябва да има достатъчно голям ентусиазъм и необходимо минимум неблагоприятно условие. Значи, единствено на китайския студент, пред американския студент е това, че
Тенският студент е беден. Нали, започнем с това приказка, че има едно време един беден студент. И той е отишъл да учи, за да може да се измъкне от мизерията, направи някакви жертви, принесла на гърба си старицата смърт. Тя му подсказала как да познае кой ще умре, кой няма да умре. Забогатял, стана велик лекар и накрая се жени за царска дъщеря. Има и други народни приказки, в които се разказва за рицаря на кръстопътя. Стига до един кръстопът, на който има три табели. Ако тръгнеш наляво, се губиш, се жени за царска дъщеря. Ако тръгнеш надясно, си губиш главата, ако тръгнеш направо, си губиш коня. Първо никой не стръгва на там, къде се губи коня, защото рицар с тия всички железа по него без кон, за никъде не е. Нали? Само да се носи железата на собствените си крака не бива. Но поуката е, че онзи, който тръгва да се жени за царска дъщеря, се губи главата. Така свършва приказката. Той, който тръгва да се губи главата, се жени за царска дъщеря. Значи няма леки пътища. Няма леки пътища, няма безплатни банички в Вселената. Това си е вселенски закон. И историята с 20 000 часа. Човек трябва да е готов да изразходва 20 000 часа, за да може в нещо да стане един от най-добрите в света и съответно това да бъде добре и за обществото, и за него самия. Защо трябва да бъде добре за обществото? И моя баща ми казваше, трябва да оставиш хората да те използват малко, не за какво си им. Значи ние трябва да подготвим наши деца така, че да има обществото какво да получи от тях, за да може да ги уважава след това и те самите да бъдат полезни за себе си и за целия свят. Та картината е, че нашите студенти могат и трябва да бъдат от сред най-добрите света, което не е чак толкова трудно, колкото да е на пръв поглед. Когато човек си направи хиляди часове, в един момент установява, че той без да иска, вижда, че става най-добрия света. Не е толкова ужасяващо, става, получава се. Има наши ученици, които са го направили вече, има такива, които продължават да го правят и до момента. И това е бъдещето. Това е бъдещето, но се започва от родителите. Значи родителят трябва да има уважение към науката, да изпрати децето си там, където трябва. И моята практика показва, че всякакви расистски такива тенденции са нереалистични, защото щом като може в една малка България, която е една хилядна от населението на света, на света е 7 милиарда, в България е 7 милиона, една хилядна от населението на света, от един град, който е на 160 от България, от едно училище в този град сме имали, от една паралелка сме имали 6 души, които ходят на Международна олимпиада по физика, носят 3 златни медала за България. Китайци нямат такива постижения, американци дума да не става. Значи никой в света другаде няма такова постижение от една паралелка. Е, при условие, че когато за първи път дойдох там като млад учител, казаха, че математическа гимназия Кънъл се представя най-зле от всички училища в окръга на олимпиадите по физика. Значи, навсякъде има талантливи деца, трябва да се работи с тях. Навсякъде има талантливи студенти, основното е да направим такава система, че да може да се реализират тавана на възможностите. Възможности са огромни. Значи, повечето от хората не използват 1% от мозъка си. И колкото повече има медии, компютри, калкулатори, толкова по-малка част от мозъка си хората използват. Аз съм готов да заложа авторитет, че сегашният човек е по-глупав, масовото става дума за масовото ниво, отколкото е бил преди 6000 години. И преди 6000 години халдейските астрономи са предсказвали слънчеви и лунни затъмнения с точност до час, при условие се използва само отвести канапсти и агломери. Не са имали компютър, не са имали Хъбъл телескоп. И са предсказали слънчеви и лунни затъмнения. Е, ако на сегашните астрономи им вземе всички инструменти, нали, телескопи, спътници и така нататък и компютри, познайте доколко биха се справили с подобна задача. А сега си хора смисли, са много умни, затова ще могат да натискат копче на дистанционното. Не. Също както сега си хора са по-болни, отколкото са били преди 100 години или 200 или 300 години. Защото тогава една жена е радвала 12-15 деца, от тях са живели само тия, които имат здрав природен имунитет срещу всичко. А сега наркоманка родила, нали, дефектно дете, хвърля го на контейнера, добри хора го дават на доктор Чирко да му прави сърдечна операция на 2 дена бебе. И то се жени за друго болно и се радва още по-болно. Липсва естествения подбор. Та, хората трябва да живеят по-естествено и да се опитват да се реализират талана на възможностите, да се опитват да се борят сами с болестите, а не да чакат да им бият вакцинация. Нали? Не съм антиваксър, предупреждавам. Но вакцинация е само за най-рисковите групи, тия, които са най-застрашените. Всичко остане, трябва да се научи организма сам да се бори срещу болестите и мозъка сам да работи,
нали, не да чака на готово и да работи в реално време и да не чакаме само от компютъра да правим копи-пейст, защото мислящият човек е незаменим и той е по-устойчив срещу катаклизми, каквито ти първо ще има, поне хора става все по-зависими от всяка вид техники, не само от алкохол, наркотици, дроги и така нататък, хора са зависими от техниката. И тази зависимост не е по-малко опасна, отколкото другите видове зависимости. Така че при нас е пътят към свободните хора. Свободният човек е този, който не е зависим. Знаете, който може да падне необитаем остров и да реши проблем, който ние сега използваме компютър и да го реши без компютър. И това е човекът на бъдещето, това е студентът на бъдещето, това е интелектът на бъдещето, това е човек, който може да оцелее при всякакви исторически, социални, политически и природни катаклизми. Благодаря за вниманието.